Мениджърът на лагера отговаря за това да има добра комуникация с родителите. Освен това, той осигурява контрол върху добрите условия за децата. В хотела, в ресторанта ние се грижим всичко да е наред и те да получат най-доброто. Кемп мениджър, разбира се, е неотлъчна част и от целия екип. Работи тясно с преподавателите и се грижим за сигурността на децата. Лагера на Британика е любимото ми преживяване, тъй като по време на лятото отиваме в планината. Децата са свободни да учат сред природата. Тази година, за четвърта година, ще ходя на лагер. Екипа са млади хора, завършили различни курсове за работа сред природата с групи, курсове за оказване на първа помощ. Те са планински спасители, инструктори по алпинизъм, по спелеология, планински водачи. Общо между тях, че имат доста ентусиазъм, енергия, весели са, динамични са и всеки един момент знаят какво и как да направят. С Британика работя от 6 години. Била съм на над 12 смени лекар на лагера. На родителските срещи, които се провеждат преди лагера, родителите могат да разговарят с мене, могат да споделят специфични здравословни проблеми на децата си, могат да ме уведомят за специфични лекарства, които децата им трябва да взимат, за да бъдат под мой надзор. И могат да се поинтересуват и отново да им разкажем относно начина на провеждане на лекарското обслужване.